Какво е това, бе? Какво е това? Като истински, Леле, малеле, пак ще ма фане, бе. Ари, бе, пак да хранене. Ако ти слушам изкуство. Здравейте и започваме влога на път за книжарница Екслибрис с цялото семейство и Еля заспа в колата, докато отиваме до книжарницата, което не е много хубаво, но ще го преживеем, ще се обудим. И сме на път да се видим с вас, да се видя с вас. Нямам търпение, развълнуван съм. И наистина се надявам да ви хареса приказката, не само приказката, ами и цялото представяне. Айде, ще видим по-късно. В книжарницата сме вече и сме се събрали почти всички полници, започва да се пълни. Тук сме стати с книгите, Легенда за розовото прасе, поръчайте се. И пием чайче и чакаме още да се напълни, чакаме и Георг. И ще започваме. Да ви кажа честно, малко се притеснявам. Малко, мънчко. Надявам се да не е чак толкова. Ще ви харесайте, ако ви хареса как се представя. И ще има снимки, така че го последвате в Instagram, за да ги харесате. И в Чувакс. Днес съм събрал тук, за да представя Легенда за розовото прасе. Както ви добре знаете, с баща ми написахме книга. Написахме я заради това малко сладко там. Елия. Дяволчета. И се надявам да ви хареса. Сега предстои да ви прочетем малка част от нея с моя приятел Георг, който вие би трябвало да знаете, защото го снимам в влогове, един от главните герои в влоговете. И ще го прочетем, ще ви запознаем с малка част от книгата. Наистина се надявам да ви хареса. Така че, после, ако имате въпроси, питате, ще добавим, ще ви разказвам истории. И да, започваме. Sauce Kids gang, bitch. Yeah, we bring the sauce. Yeah, we got the sauce. Yeah, we got the sauce. Каза, че и вика бамби, пък аз обичам еленско. Не ти лафя на меко, говоря ти на махленско. Завиждат ми на вайба, капе сос от моя дрес-код. Твоя ред мина луд, вече аз съм на ахо. Прецепих 0 и тройка и пак им дадох до волка. Твоите степих направо, братленце, шибах я до болка. Ей, целия съм в камо, пак ми е наканяно. Не знаят ко се случва, минавам им пак на шано. Аз не мисля, мъчи, обличи ми блинката. Няма неуспех, всичко зависи от сумата. Всичко зависи от сумата. Няма неуспех, всичко зависи от сумата. Викам ми маймуна, защото обичам ми банана. За всеки аутфит имам по една бандана. Дабъл къп с малко туси, рола в него слагам спрайт. Хари, бой, много его, ей. Добре, мина добре. Няколко пъти спеках, но Печо ми помогна да се оправя. А за първи път мисля, че се представих добре. Еля дойде да ми пречи, както винаги. И всичко е. Чухте ли го? Кое е това злато в чантата? Легенда за розовото прасе. Поръчайте си, купете си. Добро утро. И добро утро, той към 4 часа. Кой знае колко? Добре. Добро утро. И първо да ви благодаря на всички, които дойдоха вчера. Беше много яко, много ви благодаря, че ме уважихте и дойдохте на събитието. Надявам се на вас да ви е харесало. И така, да преминем към влога. Тъй като днеска е бъдне вечер и ще си подаряваме подаръци, на мама сме приготвили изненада. Като тати е казал, че ще вземем, че аз ще взема обувки. Но всъщност сме им взели iPhone. Тя много иска, но не знае, че сме взели. И наистина се надявам да я хареса. Добре, така че ще видим реакцията й. Нямам търпение, направо. Ще е много яко. Добре, бъдете с нас. Айде, отиваме към баба и тяло сега отиваме. Обичаме се, отивам. Добре, сега за първи път участвам в такова нещо и съм много развълнуван, защото нямам идея какво става. Но, доколкото знам, сега взимаме подаръците и като ги вземем... Добре, ти го...
вземем подаръците и... Много подаръци. Много подаръци в тази шейна. Добре, айде вземаме ги и ще изнадаме Елия. Ама сега ли или после? После. Добре. Ще ги станем в някакво скучно място. Окей. Презенс. Имаме подаръци. Сблъсък на братовчеди. Елия. Стане това. Сами поръни братовчет. Дай 5. Дай 5. Сами, как Няма 5, добре. Как е Елия? Лекичко, мамо, лекичко. Как се грижи за него. Като порасне с двама челогледаци са много сладки. Цункай го. Цункай го. Цункай го. Цункай го по покоя. Като жива кукла. Това е кукла за 100 лева. И той стане човек. Сладък ли е? Това е Сами. Сами ли е това? Я цункай го сами. Цункай го сами. Мамо, не го дърпай, лекичко. Ай за Вога. Не за друго, за Вога го цункай. Сега малко ще ошушаде, да? Вижте какво ще удурве. Ей. Дай малко ми гледце. Сами. Това е Сами. Да? Какво каза? Какво? Тъпура. Здравей, малък Сами. Кой? И сега сме тук с Елия и търсим дядо Коледа. Дали е дошъл? Виждаш ли го някъде, Елици? Ами не. Ама дали ще дойде? Ами не го виждам. Аз не чух звънчетата. Ама той дали ще ти даде подарък? Ами не Ма ти знам. притесняваш ли се подарък дали ще даде? Ами не. Не, нали, защото си сигурна, че ще даде въгленче. Шегувам се. Мама. Влогваме. Добре. Ами аз чувам едно звънче, дето звъни. Имам проблем за теб, защото да чуваш някакви звънци в твоята глава не е нещо хубаво. Ами да, чувам. Добре. Чувам. Ходи, Кой не? бързо, Еля. Еля, кой? Еля, някой звъни. Еля, ела тук. Да те страх. Защо се Защо плаши? Дядо Коля. Няма бебенце, ела да видим дали остава подаръците. Няма, той е тръгнал. Тръгнал е. Никой път. Я, дали остава подаръците. Ай, стига бе. Айде, стига де. Подаръци са. Леле, мале. Колко много. Мале! Шегуваме се, бе. Дядо Коледа дошъл и подаръци донесъл. Щом ка? Дядо Коледа. Айде, сядай тук. Ела, чакай. Айде, чакаме всички сега и ще се включим отново. Леле, мале, пак ще ма фане, бе, ари, бе, пак то да хранене, Ако ти слушам изкуството, трябва да глътна хапче против гадене, Мазна шега, толкова боска, пуска, ербега. Не сме в университета, не ми викай колега. Някакви свежи. Какво е това, Ели? Ами камера. Касов апарат ли, бе? Уау, колко яко, Касова камера. Как къса? Това ми е любимо. Ма какво ги направихте ли? Аз ги събирам тия работи. Какво е това, Елия? Ами едно такова. Те се удря, Да. Уау! Много ли е яко? Да, яко е. Яла. Уау, ама ти нали искаш само един подарък, гледай с колко си. Чакай, леко. Има много подаръци. Банковика. Тук има дати един. Ама та те слуша ли? Явно е слушал. И галка да не. Каза да късаш.
Късай. Ей, виж, тук има ли вътре, бе? Вътре в тази чанта. Какво има в чантата? Часовник. А? Легенда за розовото прасе, купете си, бе! Касичка! А? Много е сладка! Галка, ти си презентирал си книгата. Мамо! Мамо! Бързо! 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 Мамо! Елия! Мамо! Тос малко за теб. Абе, дядо Коледа забравил да ти даде. Я? Имам и аз, бе. Маратонки. Какво има? Явиш? Явиш да Не знам. Моля? Ами... Иво ни каза какво е. Тя мама каза маратонки. Ние сме мина покрай отдоха. Еми, то... Карай да е. Ама поне... Сега ще искам спонсор. Да видим, че ми помагаш ли? Късай, късай. Маратонки има! Nike, спонсор. Я отваря да ги видим. Я да видим. Много викаш, или? Я отваря да ги видим. Към толкова. Я. Я. Какво е това? Ето само една маратонка. Чакай, бе. Какво е това? Само една маратонка. Това едва ли е маратонка? Маратонка. Спонсор Nike. Само маратонка ли е? Парфюм, бе. Чакай, ни казвайте. Имам чувство, че ме подвеждате нещо. И аз искам, мамо, и аз искам. Айде, По-тихо бе, ало! отвори там. Галка, отвори. Тия хартии само като се хвърлят да се внимава да ни... Дядо Коледа много добре се е справил с упаковането. Трябваше на този дядо Коледа. Ама явно съм слушала. Не знам. Не знам колко си слушала. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Какво е това? Какво е това, бе? Телефон ли имам? Телефон! Нов телефон! Сериозно? За ти? 6S ли? Ама 6S ли? От новите ли? Мамо! Тук с мама, хареса ли си подарък? Страхотен е подаръка. Очакваш ли го още? Не, как Не, ще нали? очаквам, не. А сега предстои да се на тати. И тъга подарък. Но малко по-късно. Какво пише тук? Я, отивай. Отивай, тате. Тате, какво пише там, бе? Какво пише, бе? Някакъв подарък явно. Годишен пръстен ли? Не знам. Не! Знам какво е. Я. Може би годишен. И сега, карай. Годишен пръстен. Я. Чакай. Дръж. Кутийката, Еля. Какво пише? Не знам, аз не мога да чета. Какво? Виж. В Хола хола зад вратата. вратата. Я. Я да видим бързо, какво има там? Бързо. Тате! Въй, я да видим. Я отваря. Отваря? Не знам да... Айде, аз ще отворя. Защо пък да пише Гален? Какво е това сега? Я, взимай. Ай, взимай. Смело. Аре, хората няма да те гледат цял ден. Бутилките ли? Какво ще вземе? Бутилките. Я. Елия, късай. Тате, късай. Елия, късай. Чакай.
Какво пишеше, бе? Обратно е. Внимавай. Какво си пожелал, бе, Галка? Абе, тати, ти какво толкова си направил, бе? Майко мила! Ти какво си пожелал, бе, Галка? Какво си пожелал? Ма ти яко си слушал. Я отваряй! Колко си бил послушан. И Ивче. Само казвам. Уау! Какво е това? Той е като китайците, където руските дето правят сладкото. Давай, дърпай ги. Я отваряй. Отваряй. Еля! Внимавай, баба. Леко. Снимай. Мане! Като истински, Представяш ли се? Не, втора употреба. Даже и червен. Чакай, цъкни го, да видим. Цъкни го? Да, цъкни го. Цъкни го и така. Е така. Защото може да не знае. Ох. А има ли мишка? Почи се загледаме, че не трябват пари. Ама ти много... Поръчите си легенда за розовото прасе, защото се някой трябва да избием този компютър. Ти наша пък аз не, нали? Много те обичам, те с твоите хора. Много се слушам, бе, моите. Ама много се слушам. Ти не участваш в това пъклено тело. Да. Но ще нямаше да си правим големи подаръци. Сега се прибрахме и дядо Коледа е дошъл в нашата къща. И сега ще знам да ме Елия пак. Елия! Абе, май оставя някакви подаръци. Има нещо тук, какво е това? Бой! О! Какво е това? Какво е това, бе? Отивай да виждаш, бързо. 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 Още подаръци ли? Внимавай, дрънко. Елия, как ще правиш така, бе? Чакай да видим. Късай. Ми усеща какво. Леле! Пари! Уау! Пари за касов апарат! Ма той май не знаел, че иска такова, а? Тук я да видим. Чакай да видим. Ще гледам много филм. Давай! Давай да видим. Сега ще видим какво е. Чакай да видим. Уау! Какво е, бе, мамо? Уау, это такая кукла. С биберон ли? Да, бебе. Дай педе! Дай бебе. Много добър този дядо Коледа, бе! Да. Много добър. Много си послушна била. Да. Още трябва да слушаш, значи. Да, искам. Ей, такава кукла. Уау. Чакай. Добро утро! И сега отиваме при баба отново. Отново отиваме при баба, за да празнуваме Коледа и ще се напускаме с месеце този път. И срами. Да, ето снимам това. И с тати, тати реши да направи един експеримент. Свързан с това, с спестяване на пари. И тати обясним повече. И сега сме с Хайдър Фокс. Шакъвсък. Да ставам да погърне. Не. Долу там запакувам 100 харесвания ставам. Ето ще има. Утре те качвам. Даже имам един от миналата година ще кача. И виж ти колко е красиво в центъра. Аз съм най-красивата част в центъра. Добре. Това ще е за този влог. Надявам се да ви е харесал. С експеримента на Тача ще ви кажем в другия влог. Не забравяйте. Харесайте, абонирайте, споделете, вземете си Легенда за розовото прасе, книжката ни и ще се видим след 3 дена.